са квартиранти, здравейте! Здрасти! Отново ви напомням, че сме на живо. Въздържайте се от използването на нецензурни думи. И така, уважаеми номинирани, зрителите на Нова телевизия решиха първото изгонено семейство от къщата тази вечер да бъде семейство Леомани. Това сте вие! Никво чувство за хумор нямате, бе, хора! Ей! Ей! Смешката ми е плоска, ма се усмихнете малко. И сега сериозно. Що ми искате сериозно? Ето сериозно. Уважаеми съквартиранти, зрителите на Нова телевизия решиха. Първото изгонено семейство тази вечер, по волята на зрителите, да бъде Шопови, това сте вие! Аз ти казвам. Ете! Точно беше много готино. Да налъжа? Не ви бяхте готино. Ще видим навън. Да. Обичаме всичките. Обичаме всичките. Съквартиранти! Второто семейство, което напуска къщата на Биг Брада тази вечер, ще ви го кажа след 10 минути. Това е за сега от мен, чао. Дами и господа. И така, връщаме се, Big Brother, да съобщи с екраната 1 минута за напускането на семейство Шопови. Семейство Шопови, имате 30 секунди да напуснете къщата на Биг Брадър. Да, ни прибавиш. Ай, естествено, как? Якито, мамо, якито! Да. Чао! Ще обичим после. Чао! Чао! Чао, мимка! Айде, чао! Чао! Шопови! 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 Уважаеми зрители, мисля, че всички вие много добре разбрахте какво ще научим след рекламите. И то е името и на второто изгонено семейство. Така че операция Изгонените продължава след рекламите по Нова телевизия. Не ни пропускайте! Дами и господа, Big Brother Family продължава. Семейство Шопови вече подписа своята капитулация и напусна къщата. Те ще бъдат на сцената след минути при мен. А сега е време да се включим отново при съквартирантите, за да им съобщим кое е второто изгонено от вас, зрителите, семейство. Включваме се. Хайде. Съквартиранти, здравейте отново. Здрасти. Виждам, че в къщата става все по-широко и така време е да научите коя е втората изгонена двойка по волята на зрителите. Да, вторите, които ще напуснат в тази съдбоносна двойна елиминация, къщата са... Айде! Става, бе! Айде, Ники! Цветанови, това сте вие! Семейство Цветанови, имате 1 минута да напуснете къщата на Big Brother. Ти си много готина. Единственият човек, дето няма нищо. Аз те харесвам. Няма ме да ти го кажа. Цецо, но ти си... Обичам те.
Искам да дойде. Обичам я, Дея, обичам я. А вън ще се видите. Ай, Ради. Да знаеш? Ай, Оливче. Чао, си взем от това. Говори Big Brother, семейство Цветанови. Имате 30 секунди да напуснете къщата на Big Brother. Да, ще се видим. Ей, Мацко. Айде, Радо. Изнеса. Не, не, не! Чакай ли кажа? Не, не, не! Не, не! Не, това съм си го харесал. Бабо, ти трябваше да носиш, бе! Ей, Ели! Веско, Веско! Чао ви! Айде! Да ти се не малките, чао! Айде! Айде! Чао! За мен е това смс-а, за мен е за хубаво! Айде! Айде, мила! Чао ви! Айде! Как сте, готини? Първият път аз съм умирал, го знаеш. Това е Big Brother Family на живо! Лея Радка се радва безумно. Светлин плаче. Ние продължаваме. Сега е време да посрещнем на сцената с аплодисменти семейство Шопови! Здравей! Здравей! Здравей, Пламена! Здрасти! Не, без лупки! С тебе! Сега искам първо да ви разкрия колко процента от зрителите на Нова телевизия гласуваха срещу вас. Тази вечер вие събрахте общо 69,1% от неодобрението на зрителите. Като по-интересното е, че в случая срещу теб, Стояне, са гласували 57,8% от зрителите, а срещу теб, Мария, едва 11,3%. Това означава, че вие сте в момента заради теб, Стояне. Нищо, ще ви утеша с тези прекрасни подаръци от козметична фирма Refan. Благодаря. Да ви е жив и здрав така тонуса и живота. След малко ви отивате при моите приятели и колеги Иван и Андрей. Ние ще се включим при тях, за да ни подскажат какво ще ви питат. Между другото, предупреждам те, че Иван се целува много по-добре от Андрей. Пробвал съм го. Така че... Нека сега, ако сме готови, колеги, включваме се за малко в къщата, за да видим реакциите и на Каменарови, и на изчакаме тук при нас Цветанови. Ти бе. Аз не права, аз затова им завиждам. Мали и гледа колко са. Базикам се. Защо се базикаш? Айде, айде към хето, айде. Всичко. Ние не можем. Той не можеш, ама нищо бе, ела са всички. Не можем. Чакайте, има забрана още, нека свърши. Още нека брадър отмини. Той ще каже сега, кои тук ще постави другите двойки, които ще дойдат сега. Кой ще ширва? Как бе тази стена трябва да раздолу, бе? И така, готови сме да посрещнем на сцената и вашите братя по съдба. Семейство Цветанови! Аплодисменти за тях! Здравей, Ванеса! Здрасти! Не знам дали е честито изгонване. Здравей, Цветанине! Честито! Сега ще ви кажа и вашия вод тази вечер. Вие като семейство събрахте 22,8% от негативния вод на зрителите. Срещу теб, Цветанина, са гласували 19,1%, а срещу теб, Ванеса, само 3,7%. Това означава, че основната причина вие да сте тук, ние така разглеждаме нашите семейства, като мъж, жена, е отново мъжът. Както и при Шопови Стоян е вашата причина. Тук си ти, Цветанине. Ти си така негативния образ във вашето семейство. Искам и вас да ви утеша с тези страхотни подаръци от Refan. Има ли от миришещите свещи? Да, има от миришещите свещи и другите неща. Заповядайте.